Здравейте и добре дошли на Banco FX London! Форекс от английски Foreign Exchange, международен валутен обмен, също и като FX или Международният валутен пазар, е мрежа от финансови институции, които обслужват международни бизнес сделки. На него се търгуват различни национални валути. Форекс няма точно определено място и не предполага лична среща между участниците, доколкото те се намират в непосредствен и постоянен контакт помежду си с помощта на различни технически средства. Сделките се извършват посредством компютърни терминали, с които са свързани в мрежа големите банки, търговски банки и брокерски къщи. Търговски банки, специализирани във валутна търговия, обслужват валутния пазар в качеството на дилъри, т.е. сключват сделки както за сметка на своите клиенти, така и за собствена сметка. При съвременната, разгърната и модерна световна информационна и комуникационна мрежа може да се говори за единен световен пазар на валута. С развитието на интернет и информационните технологии, на Форекс пазара се включиха и дребните инвеститори. Това допринесе за увеличаването на ликвидността, оборотите и спестяването на спредовете. Спред е разликата между офертите за купуване и продаване и намаляването на комисионните. Обемът на Форекс е над 1,5 трилиона долара на ден. За сравнение, оборота на американската фондова борса е само 300 милиарда долара. Форекс пазарът е най-големият и най-ликвиден в света. Пазарът работи денонощно, 5 дни в седмицата и се затваря само за държавните празници и почивните дни. В даден работен ден валутната търговия започва с отварянето на пазара в Нова Зеландия. Малко по-късно се включват Австралия и Сингапур, последвани от Япония, Европа и най-накрая Съединените американски щати. Благодаря ви за гледането! За повече информация, моля посетете www.bancofx.com.